днес е хубав слънчев ден, но ви призовавам, останете си вкъщи. Аз правя същото, аз съм по 14-дневна задължителна карантина, след като се пребрахме от Англия. Днес ще ви покажа какво правя през тези дни. Станимира в карантина. Допих си кафето и отивам на тренировка в спалнята. След тренировката отивам на спа. В ваната, ето приготвяме и след малко влизам. Направих тренировката за днес, направих възстановяването във ваната, сега е ред на кухнята. Днес ще опитам да си направя сама точени кори и ако се получат корите, не съм сигурна, видях сега рецептата и ще опитам за първи път ми. Ако се получа, ще си направи баница, защото аз много обичам баница. Приятелката, на която поручвам да ме зарежда с хранителни продукти и които ми ги оставя пред вратата, даже само по телефона се чуваме, не може да се видим. За съжаление, каза, че няма точни кори. Изобщо няма никакви кори за баница в магазина, така че ако не се справя сама, ще ям баница чак след кризата. Няма нищо, не е толкова страшно. 14 дена под карантина, после не знаем какво следва и какво ще се случи. Защото тук България, Европа и защото по целия свят. Но лошото е на това, че не можем да тренираме пълноценно. Тренираме тук вкъщи, но това не е достатъчно. Тук е просто поддържане на някаква физическа кондиция. В никакъв случай форма. Така че ще се развихрем в кухнята. Айде да почваме. Си някой филм и си лягам. Чао, чао!